Доктор Венецианова, Вие сте ръководител на бъдещия филиал на Бургаския държавен университет професор доктор Асен Златаров, който ще се разкрие в Добрич. Докъде стигне подготовката за разкриването на филиала? Първо, госпожо Кръстева, искам да ви благодаря за поканата и да пожелая на вас и на вашите зрители и на хората от Добрич една по-мирна, по-спокойна, по-щастлива и по-здрава година за всички. Ние се радваме много, че работим заедно за създаването на този филиал на Бургаския университет професор доктор Асен Златаров към факултета по обществено здраве и здравни грижи. Нещата вървят в добра посока. Предния път ние с вас говорихме, че подготвихме доклад около 200 страници, който внесохме в Националната агенция по оценяване и акредитация, за да може да тръгне процедурата по разкриване на този филиал. Всъщност, в края на миналата година и в началото на тази ние имаме добри новини и развитие, което с радост бих искала да споделя с вас. На първо място, ние вече имаме дати, това ще бъдат няколко дни, в които комисията от София, от Националната агенция по оценяване и акредитация, ще бъде в Добрич, за да може да огледа, опише, прецени създадените условия за разкриване на този филиал. Това е много добре, защото очакванията бяха за по-напред във времето. Ние се радваме, че това ще бъде края на февруари, за да можем да организираме целият последващ процес относно стъпките, които трябва да направим, за да приключи и финализира разкриването на този филиал. Втората добра новина, която искам да споделя с вас е, че в сградата, която е предоставена от община Добрич на Бургаския университет професор доктор Асен Златаров, това е бившето училище Никола Йонков Вапцаров, общината започна ремонт на първия етаж на сградата. Това са първите много важни стъпки, за да се подготви тази сграда за бъдещите студенти. На първия етаж има достатъчно 4 зали и аула, която ще се подготви, за да може да се подготвят залите, в които ще се обучават бъдещите медицински сестри. Освен ремонта, който в момента тече от общината, втората стъпка, която трябва да се направи, е закупуване на едно оборудване за обучението на тези студенти. Разбира се, общината е запозната с необходимите неща, които трябва да се закупят. Това са предимно мулажи, манекени, в които ние ще демонстрираме анатомия, физиология на човешкото тяло, ще показваме и ще обучаваме бъдещите медицински сестри в различни манипулации и дейности, които са важни. Няма как медицинско образование, независимо от нивото, лекар, медицинска сестра, лаборант, фармацевт, стоматолог, няма как да стане без необходимото оборудване за тази цел. Така че аз се надявам този процес да приключи до края на февруари, защото всичко това ще се наблюдава от комисията. Разбира се, вие знаете, че предвид на обстановката в страната, обстановката е доста сложна за всички, бюджета не е приет или ще бъде приет. Нещата се забавят, но аз се радвам на нашата добра колаборация с община град Добрич и вярвам, че усилията, които те полагат и въобще, което всички ние полагаме, за да финализираме процеса, ще доведат до един добър край. Какъв е оптимистичният вариант? Кога да очакваме първия прием? Ако края на февруари комисията одобри направените ремонтни дейности, оборудването, базата, всичко, което е подготвено, е много оптимистично. Аз съм безкрайен оптимист. Много оптимистично е ние да организираме първите изпити за прием на учебната година 25-26. Това е нашето желание. Затова и ние като университет и община Добрич полагаме максимални усилия в тази насока. Да припомните колко бакалаври ще се обучават на първия етап. Този филиал към факултета по обществено здраве и здравни грижи е за обучение на специалисти по здравни грижи, така наречените медицински сестри. Те учат 4 години, 8 семестъра. Бройката е нещо, което се дискутира в последствие с Министерството. Нашето желание е бройката да бъде 30 медицински сестри. Защото с доктор Желязков, с който ние по-късно ще споделя, работим доста активно, директора на многопрофилната болница, той споделя и ние знаем за огромната нужда от медицински сестри в област Добрич. Така че ние бихме искали
и това ще бъдат нашите искания, да започнем с един брой от 30 медицински сестри. Също така нашите планови с доктор Желязков са нека да мине тази комисия по акредитация, да бъдем одобрени, да съвсем да са близко сроковете. Ние с него ще направим една обиколка, ще обиколим всички училища, общини, за да може на последните класове отново да обясним на младежите и за бъдещето на медицинските сестри и медицинските братя. Това е една много хубава професия, хуманна професия, призната професия. Работи се много за промяна в здравната система, за да се подобри заплащането, но искам да ви кажа, че всяка професия в медицината е призвание. Аз като лекар също съм приела моята работа като призвание. Това не е точно търговска дейност и не трябва винаги да се гледа финансовата част. Това е едно призвание да служиш на хората. Има ли вече проявен интерес от кандидат бъдещи студенти? Да, това е добра новина. Имаме интерес, имаме запитвания, звънят хора, питат. Ние разясняваме, но повечето ни работа в последните, след като внесахме тези документи в края на октомври, ноември и декември беше активността ни в друга насока, за която очаквам да ме попитате. Първата дейност, всъщност, с която се легитимира в обществото филиала, е курса за парамедици, който стартира утре. Колко души ще започнат, какво ще учат и защо е важно да имаме и да бъдат обучавани парамедици? Да, благодаря ви за въпроса. След като ние вече имахме желание и така започнахме да работим за организирането на този филиал, с мой ръководител, ректора на Бургаския университет, професор Христо Бозов, ние се опитахме и обмисляхме доста каква да бъде първата активност. Това от една страна да започне да се ползва сградата на училището. Бургаския университет има много факултети. Можеше да се направят курсове или някакви магистратури в туризъм, педагогика, но в предвид на това, че аз съм лекар и професор Бозов е лекар, и в предвид на това, че бъдещия филиал ще бъде с такава насоченост, ние преценихме, че най-добре, както и за нуждите на област Добрич, е ние да създадем този курс за парамедици. Да поканим хората. Курса за парамедици е към Центъра за професионално обучение на Бургаския университет. Искам да споделя, че в началото идеята се прие много негативно. Според мен, защото хората не са достатъчно информирани. Професията парамедик е много разпространена и много добре приета в Европа, в Щатите. Аз съм била много години лекар в чужбина, виждам как работят парамедиците. Те са изключително добре подготвени на много високо ниво, докато в България обучението е започнало в последните няколко години. Хората не бяха запознати. Заради това, последните 2 месеца, ноември и декември, моята задача беше да намеря минимум 10 човека. За да стартира курса, ние трябваше да намерим, да поканим 10 човека, които да започнат това обучение. Изненадата ми беше голяма за негативният отзвук, но пък това ме мотивира. Мене препятствията винаги ме мотивират безкрай. Трябва да ви кажа, че за тези 2 месеца аз съм провела 3-цифрено число срещи с всякакви организации, институции, общини, НПО-та и с страшно много хора в града. Колеги също, на които много подробно съм разяснявала. Професията парамедик, за която ще се провежда обучението, тя ще продължи, обучението продължава около 1 година. Това са 1000 учебни часа, 450 часа са теория, 550 часа са практика. В края на това обучение ще има държавен изпит, на който държавен изпит така бъдещите парамедици ще бъдат изпитвани за техните умения, които са придобили. Приложението на парамедиците ще видите вие сами, ще става все по-популярно и по-широко в обществото. Говори се, че в близките няколко години шофьорите на линейки, например, задължително трябва да бъдат парамедици. Парамедиците могат да намерят приложения в центровете по бърза помощ, в спешните отделения, в старческите домове. В София и в Бургас много от тях работят и в лабораториите. При вземането на кръв в началния процес. Така че когато хората малко по малко разбраха за какво става дума, така се повишаваше интереса и всъщност финално ние сме записали 33 човека в курса за парамедици. Това е много добра новина. А какъв е профила на вашите курсисти? Да, благодаря за въпроса.
Записвайки тези 33 човека, понеже така аз съм много отдадена в това, което правя, още ноември месец, записвайки хората, създадох Viber група, за да можем ние да комуникираме, да общуваме, да обсъждаме документи, бъдещи планове, програми. И така вече за тези 2 месеца ние се така сравнително познаваме в групата. На първо място да ги похваля, че така записаните курсисти в курса по парамедицина са много ентусиазирани. Разбира се, не всички. Вие знаете, че има хора различни. Голяма част от тях са много ентусиазирани. Искам да ги похваля. Мисля, че те ще се реализират много добре. Имаме много разнообразен профил на курсистите. Утре в 11 часа ще бъде откриването, на което, разбира се, вие сте поканили като медия. И веднага след откриването официалната част, за която съм подготвила няколко изненади, ние ще започнем с първите лекции, които ще бъдат изнесени от нашия ректор, професор Бозов, който е анестезиолог и реаниматор. Тоест обучението направо започва с едни много сериозни лекции, с мулажи и оборудване, което ние ще си донесем от Бургас на първо време. Профила на тези парамедици е много интересен и разнообразен. Имаме ветеринарен лекар, 2 кметици на 2 села, пожарникар, шофьор на линейка, военни хора, мисля, че казах, имаме хора, които се занимават с частен бизнес, имаме масажисти, имаме хора, които работят в лаборатории, имаме хора, които работят като технически секретари или санитари в болницата, имаме учители прекрасни. Изобщо едни хора, бих казала, че нивото е много, много добро. Имаме най-различни хора, нямаме възрастово ограничение, имаме по-млади, имаме по-възрастни хора. Имаме една дама, например, която е в пенсионна възраст и когато аз се попитах защо ви искате да се запишете в курса, тя каза, аз вече работа не си търся, но аз искам да бъда полезна, искам да помагам. И аз вярвам, че всички хора в курса са се записали с такава цел. Бройката, разбира се, е голяма, което от една страна е чудесно, от друга страна е много сложно като организация. Това, което специално искам да спомена е, че все по-тясно и все по-добре работим с доктор Желязков, директора на многопрофилната болница, и с доктор Господинов, който е директор на Центъра за спешна медицинска помощ. Защо е важна нашата колаборация? Тепърва, ние, теоретичната част ще се чете предимно от колегите от Бургас и от мен. За практическите обучения ние каним и организираме колегите от Добрич, лекари и медицински сестри от Добрич, които ние обсъждаме с директорите. Разбира се, това са хора от техните поверените им заведения, затова ние обсъждаме заедно кои да бъдат лекторите, кои да бъдат поканени. Защо е много положително? Защото ние правим стъпка по стъпка, вървим в една посока. Организирайки тези лекари и медицински сестри сега, те да преподават в курса за парамедици, ние подготвяме бъдещите преподаватели в филиала, който ще се разкрие. Защото в този филиал за медицински сестри, който вярваме да стартира тази година, 25-та, ако не до година, надявам се тази година, ние трябва да имаме подготвени кадри. Ние трябва да имаме лекари и медицински сестри. За сестрите, разбира се, необходимо да имат магистратура управление на здравните грижи. Тези хора трябва да имат и желание, и хъс, и една култура за предаване на знанието. Защото, както вече споменах в началото, не всичко е пари. В медицината много неща са призвание и желание да предадеш знанията, които имаш на последващите. И искам да подчертая и да спомена, че ние, хората, работещи в системата на здравеопазването, ние не сме конкуренти. Ние сме екипни играчи. Лекари, медицински сестри, лаборанти, парамедиците, санитарите. Всеки има своето точно определено място в цялата тази огромна верига и тази маса от хора, които обслужват здравето на пациентите. Така че аз призовавам всеки един от нас с необходимото уважение, разбиране и респект към човека на неговата позиция. И съм сигурна, че когато тези парамедици завършат курса и бъдат обучени, съм сигурна, че те ще бъдат много полезни за областта. Казвам за областта, защото ние имаме хора не само от Добрич, имам записани курсисти също така от Генерал Тошево, от Тервел и от Крушари, освен от Добрич.
Моето желание беше, и аз исках да се срещна с всички кметове, много исках от всяка една община да има поне по един човек в курса за парамедици, за да бъдат полезни на место, там където са. Но за сега имаме от тези 3 общини, освен от Добрич, така че следващ курс "Живот и здраве". Изпреварихте въпроса ми, да, ще има ли следващи курсове, защото, както се казва, апетита идва с яденето, най-вероятно интересът ще се увеличава, а и професията на парамедика все повече ще става позната не само от филмите, а от ежедневието и от ползата, която има. Много сте права, докато в началото вървяха нещата негативно и даже си казвам, 10 човека, не знам дали ще съберем в град Добрич. Сега интересът се увеличи, продължавам да имам запитвания, но тази бройка не просто е оптимална, тя е повече от максимална. И затова искам да обясня на всички тези, които ми звъннаха след това, не е въпрос на нежелание, че не съм записала хората, ние нямаме възможност в момента повече. Нека да стартираме процеса, нека да видим как вървят нещата, да уточним преподавателския състав за практическите упражнения и ние имаме по принцип план и желание да, ако продължава да има желаещи, ние можем да направим последващ курс още есента. Нека стъпка по стъпка да движим нещата. Пожелавам ви успех в каузата да има отново филиал на Медицински университет в Добрич за създаване на здравни кадри. Пожелавам ви успех! Много ви благодаря и искам да подчертая отново, че това е екипна работа. Аз съм единствен представител на Бургаския университет в Добрич. Сама не мога да направя нищо. Без активната подкрепа на община град Добрич, на колегите от болницата, от спешните центрове, без активната подкрепа на хората и институциите в Добрич, нещата няма как да се случат. До момента ние работим много добре, вървят нещата, задвижени са процесите, надявам се все по-добре да работим, за да имаме нов филиал в град Добрич и най-вече нуждата от кадри, специалисти в здравни грижи да бъде запълнена в област Добрич. Благодаря ви и аз за поканата.